Audio Jungle. Добре беше разтегнат по широчината на корта тук. Страхотен сервис по правата на Джокович. По корта на Джокович да направи минаващия удар и след това с танцова стъпка празнува. Изнася се като лунен пътешественик от ситуацията. Изумителен минаващ удар на Сърбия. Трябва да кажем, че Гришо все пак му помогна малко с по-лекия смач. Все пак беше доста по-млад. Някак си се подаде на емоциите, беше доста стегнат. Тук допуска нова грешка, тъй като баща му е бил гимнастик. За майката на Джокович пък се знае много малко. Тя никога не е давала интервюта, дори и пред сръбските медии. Но дали не дължи на майка си всъщност големите си успехи в спорта? Това трябва да е Холкай. Имитира Холкай. Но има спор. Добра е, според Лайсмен. Джокович отново замръзва, гледайки към Лайсмен с въпросителен поглед. Топката беше отсъдена за добра. Зарежи, каза един вид Джокович. Шанхай, но след това каза, че не знае още каква ще бъде програмата, но има и демонстративен матч в Саудитска Арабия. Най-дългото е разиграване. Разиграване форкнали по диагонала. Накрая Григор допусна грешка. Джокович прие поканата и за прощалния матч на Хуан Мартин Дел Потро. Кулата от Надил ще сложи край на своята кариера през декември. Така че... Това за Григор. 40-15. Споменавайки епохата на тримата големи, само може да си представим Манчестър, където беше и Стилян Петров. Фантастично отиграване на Григор. Супер точка с най-доброто разиграване в началото на матча.
Изненада беше тук от този кик. Григор не успя добре да изпълни ретура и Джокович на мрежата спечели точката 15-0. Джокович изпълнява 3-3. Двамата много пъти са показвали взаимоотношения. Си спомняш ли онази пресконференция на Григор, на която напу Джокович и започна да го занася? Но най-топлите приятелски чувства те разкриха един към друг по време на Адриа Къп през 2020, когато купонясваха заедно из белградските дискотеки и въобще държаха се като братя един с друг. Което не трябва да казвам каква точно ще бъде програмата. Невероятно предвижда подготвя на Ноле. Накрая изглеждаше по-лесна позиция, когато сгреши подболето. Беше уморен. Гришо го разходи из корта. И успокоява с още един ас. Много къса. Страхотен Джокович. Не просто достигне до късата топка, а изобрети този къс диагонал, с който накара Григор Димитров да тича много. Да, 37 години, но... Благодаря. Трайбекнат от основната линия. Това не се вижда всеки ден. Вътре. Реакцията на Джокович, надявам се, че ще видим след този великолепен форхенд по правата. Прива пистолета. Доста точен беше изстрелът. Възможността да го видят на живо и то в върха на неговата кариера. Осмия гейм видяхме и сервис отдолу за Джокович.
Никога не го е правил в официален матч. Да, но все пак той се сприятели много с Кириос през последните години и ми се струва, че това може да доведе до някои промени в поведението му. Най-вече с коментарите около Яник Син и неговата приятелка. Той по тази тема прекали още преди 10 години с Стан Вавринки и неговата приятелка. Да, но смятах, че е озрял вече и не знае, че това са неща, които... Изключително финно изпълнение на българина, с което приключва интригата в деветия гейм. Григор Димитров води с 5-4. Това беше абсурдно. Той е благодарен на Григор, че се включи в тази инициатива и именно това е жеста, който му връща сега. Стигне до брейкбол, това ще бъде сет поинт за Димитров. Не се получи тук играването на Григор. Имаше вариант да играе форхенд по правата или да се опита да направи прехвърлящ. Гор. И отново ювелирна къса топка, която води до сет бол за Григор. Григор много прецизен в своите удари. Прави пробив, с който печели първия сет. 6-4. Ранглистата включва хиляди. Хубав втори сервис, както Миша Зверев казва, втория сервис изразява душата на тенисиста. В кой момент, кой удар да използваш, как тактически да проведеш матча, нещо, което виждаме сега вече с напредването на годините, той го прави по най-добрият начин. И тук наистина замръзна Джокович, защото това беше изумително изпълнение на Григор Димитров. Изумително, поне аз очаквах, че ще опита Туинер, но той подбра малко по-различен удар и е догонващ в резултата във втората част. И той течу, веднага направи великолепен сервис. Този път ракетата излетя от ръката на Григор. Неговия прочут Уилсън, на който е изрисувано и българското знаме, герб на България на рамката на ракетата, така, тунингована специално за него, по негово желание. Обратно. Наистина и Григор продължава да бъде с най-дългата серия от последователни участия в турнирите от големия член сред активните тенисисти. 14 години не е пропуснал.
Това наистина е изумително и зад тази просто информация стои всъщност него. Рязко ускори темпото на игра Джокович и отново благодари на фена си, който му даде кураж преди тази толкова важна точка. Топката към един от подавачите, затова се наложи спирането. Грамотевичен форхенд на Джокера. Този полузападен хват, който използват форхенд. Още едно активно разиграване. Играл демонстрира бързината си. Браво! Това беше перфектен контрудар на Джокович. Рязко вдигна нивото и ето, че достига до точки за пробив. И тук го довършва. Джокович продължава с кроща за Към здраве. съблекаването. Той директно отиде към съблекаването. Фантастична комбинация на Григор и тази къса от форхенда, която спусна в полето на Ноле, беше извънземна. Знае как да се забавлява. Помниш ли как имитираше шеф? Сравнява този на Джокович с Андре Агаси. Много важен гейм за Григор, който иска да поддържа близка дистанция в резултата и да не допуска втори пробив. Съперникът му очевидно е изморен. Или ти не му вярваш? Ти май не знам къде му вярваш. И да нужда от масаж. Това вече не е добре, изглежда. Спомня си мача срещу вас от Джере, когато беше, че има проблеми, а накрая Джере се отказа на US Open. И ето с нова енергия. Много пъти сме виждали това нещо. В момент, в който Джокович изглежда обречен, например при 15-40 и 2 матчбола за Федерер в финала на Уимбълдън. Оговори си още страхотно втори сервис и това, което очаквахме се случи. сет на сет. Тайбрек е до 10 точки и ще реши победителя в този демонстративен матч между Григор Димитров и Новак Джокович. Гришо сервира на първата точка. И започва много мощно с атака към мрежата, откъдето решава съдбата й. Няма ранния пробив с тежестта, както е при обикновен тайбрек до 7. Плана в качка. Своя съперник, за да спре серията.
че за да можеш да го Джокович изравняват точките. На 7 юли беше подобрен световния рекорд скока на височина, 209 см от световното първенство в Рим през 1987 година. В което Григор остана в много ниска позиция и това му позволяваше да поддържа динамиката му. Браво! Такъв пасен шот на Григор, с който стига до Фокънт и сега този бекънт отново само с хвитка, с който размина Джокович на мрежата. Обаче, виж, това е допълнителен кос. Явно не иска да играе под напрежение. О, тук левичар се появява. Джокович има... променя му се погледа, като види левичар срещу себе си. Ето това е добър финал. Според мен, това момче беше специално селектирано. Страхотен тактически ход. Страхотен тактически ход. Гришо пусна левичарче срещу Джокович. Знае слабото му място. Браво и на двамата. Изключителен спектакъл. Страхотно шоу направиха Новак Джокович и Григор Димитров. Малко е тъжно, че матча приключи. Защото беше истинско шоу с двама невероятни не само тенисисти, но и хора, които направиха това шоу, зарадваха всички зрители, препълнени трибуни в Арена София и всичко е за една благородна цел. Това е най-хубавото, тъй като освен че видяхме Новак Джокович на живо в София, всъщност парите, които ще бъдат спечелени от този матч, отиват за благородна цел, отиват за тези, които имат най-голяма нужда от тях.